подхожда много професионално към това и съответно имат тези резултати. И моля тук на вашето внимание Пепа Игнатова, както сега почва да я снимат, защото това после ще се появи в интернет. Гледа, ти що не кажеш за нашите резултати в Испания? Времето ми свърши преди 10 минути. Пепа, заповядай. Добро утро на всички. На другия семинар. Готови ли сме да слушаме? Да. Моята тема е студените контакти в интернет. И аз ще ви помоля да ми помагате. Защото така можем да си бъдем взаимно полезни. И моя въпрос е, как искате да правите бизнеса си? С краката или с главата? Естествено с главата, съвсем не може. Аз съм Пепа Игнатова от Карлово и в компанията съм от 2008 година, 25 септември. Като начало ще ви разкажа моята история. На един рожден ден ми подариха лаптоп. И започнах да се уча как да го пускам, как да работя с него, как да се запознавам с нови приятели. И един ден се запознах с един мъж, който ми каза, аз се върнах от безплатно пътешествие от Тунис и заминавам за Москва. И аз искам, написах. Той каза, може, но вече е късно. Но ето ви един линк и влезте до вечера тук, аз ще разкажа за Тунис. Слушайте, много е интересно. И сигурно се досещате, това беше Исак Леви. Аз влезнах в този линк и слушах презентацията и трябва да ви кажа, че нищо не разбрах. Защото за пръв път чух Vision, за пръв път чух за добавки и много от нещата ми съвсем не ми бяха ясни. Той говореше за беби бумери, той говореше за неща, които... Но следващата сряда аз пак влезнах. И следващата сряда и задавах въпроси и той отговаряше. И аз в рамките на един месец подписах договор. Купих си продукти и ето ме на. Вече 5 години съм във Vision. Защо ви разказвам всичко това? Защото аз съм живия пример за студен контакт по интернет. Студения контакт на Исак с мен и моя студен контакт с Исак Леви, който аз намерих. И когато сега се връщам назад, аз тази история постоянно се я повтарям в мене и затова ви я разказвам. Защото пред мен изникнаха 3 основни проблема. Първия беше малкия град, втория беше липсата на знания и третия беше липсата на вяра в мен. Кой в залата е от малък град? Знаете какво се случва там, нали? Почти всички се познаваме, роднини, близки, колеги, а особено когато в града си познат като друг специалист, знаете ли колко е трудно да кажеш: аз до вчера бях в енергетиката, но днес ще разкажа за едни витамини, които правят чудеса. Аз ще разкажа как може да си подобряваш здравето, ще направя програма. Искаш ли да станеш консултант, дистрибутор и да работиш с мен? Хората не вярват. И знаете какво се получава след това? Като ти видят там на улицата, те те подминават. Те се правят, че не те виждат. Те не искат да общуват с теб, защото ти отново ще им говориш за Vision. Е, това беше с мен.
И в интернет аз видях моето спасение. Защото още първите дни, когато Исак дойде да ме обучава, той ми показа как аз мога да правя студент контакт в един от сайтовете. И на мен ми хареса още в първия момент и си казах, аха, това става. Но то не било лесно. Аз срещнах много трудности за това, защото интернет не е проста работа. А и няма кой да ми покаже как да го направя. Но аз имах голямо желание. Аз съм много упорит човек и много търпелив. Аз имам желание, упоритост и търпение. Три основни неща, които на мен ми помогнаха и ми помагат все още. И другия въпрос беше дали си струва да си губя времето в интернет. Дали си струва времето, което аз започнах да полагам, да научавам нещо в интернет и да го използвам. Откъде да започна? Кое трябваше да направя по-напред? Пак три главни въпроса. И аз трябваше да си отговоря, какво ми дава на мен интернет? Това е много важно за всеки, защото аз лягах и ставах с този въпрос. Аз трябваше да бъда убедена, че времето, което полагам, за да мога да се науча да работя в интернет, си струва. И аз се дадах сметка. Интернет ми дава възможност да се запознавам с нови хора, да общувам с нови хора и да им кажа с какво се занимавам. Интернет ми дава възможност това, което научавам, да мога да го поставям някъде. Това, което смятам, че е важно да го кажа на човек, да го напиша някъде и да му кажа, влез и прочети там. Интернет ми даде възможност да се обучавам. Аз започнах да се обучавам, защото наистина прецених, че обучението е това, което може да ме доведе до някакъв успех. Аз не пропускам всякакъв вид обучение. И може би сте забелязали, че аз се старая да бъда на всяко едно обучение. Аз прецених, че трябва да поема своята отговорност върху мене си и да започна да се самообучавам. Аз съм дисциплиниран човек. Самообучението, самодисциплината. Всичко това аз разбрах, че трябва да бъде в мен. И така. Започнах да се обучавам и какво си мислите? Цяла една година аз се обучавах в интернет от хора, които в началото не бяха във Vision. Просто на общи неща от интернет. Разни там руснаци, които се занимаваха с друг тип. Но за мен вземах това, което ми трябваше. И точно преди една година, вече година и половина, Сафронов отвори, знаете го всички, Дмитрий Сафронов отвори своето училище. И аз трябва да ви кажа, че съм благодарна на този човек, защото от първия момент, в който той се появи в интернет и започна да води своето обучение, аз не пропусках негов тренинг. В началото беше по един ден, един път, седмицата сряда. След това беше понеделник и сряда, понеделник, сряда и петък. Понякога беше 2 пъти в деня. И аз не пропусках. Тетрадката, не се записват тренингите, там само слушаш и записваш. И това на мен ми помогна много. Аз и днес това, което каже Сафронов, го изпълнявам. Защото неговото обучение е точно такова практически. Той води тренинга, дава домашни, пишеш домашните, изпращаш ги на имейл, той ги проверява и след това дава отговор. Съгласен, доволен, недоволен, оценка.
А това, което трябва да се коментира, на следващата среща го коментира и дава своите насоки. Страхотно училище. Аз бях една от първите, които се записа в един много такъв едномесечен срок, тренинг, който той проведе. 30 човека, групата, само 30 човека, за един месец, и то обучението беше по този начин. Така че това, което аз научих от него, ми помогна много. Но другото нещо, което аз искам да ви кажа е, че втория проблем е важен. Откъде да се започне? И аз тук искам да попитам: в залата има ли хора, които използват интернет за контакти, за бизнеса по принцип? И смятате, че интернет е възможност? И това питам. Ами, следващия проблем, който беше пред мен, беше откъде да започна. И сега искам да попитам, кой в залата има блог? Блог. Блог. Блог кой има? Блог. Не блог, ще реши блог. Колеги, искам да ви кажа, че това е нещото, откъдето трябва да се започне. Блог. Там, където може да поставите това, което на вас ви харесва, което искате. Първото, най-важно нещо е това, което трябва да направите. Блог в интернет, това е нашата къща, моята къща в интернет. Там, където аз мога да кажа всичко, да напиша всичко, да копирам това, което Радка Колева е сложила там в нейната страничка и да се я сложа в моя блог и никой нищо не може да ми каже. Ще ви кажа разликата след това каква е с другите неща. Така че това е нещото, откъдето трябва да се започне. Сайт. Кой има сайт? Сайт е втората важна стъпка. Тук ще ви кажа разликата между блог и сайт. Докато блог е мястото, където може да поставите всичко, това, което ви харесва, и да се представите като човек и да ви познават като човек. Сайта е мястото, където може да правите бизнес. Сайта е мястото, където може да се представите като специалист, като професионалист. Така че сайта е много, много важно нещо. Един от най-важните елементи, един от най-важните инструменти, ако сте решили да правите бизнес в интернет. Защото бизнесът в интернет иска време, иска знание, иска сериозност и иска инструменти за построяването на бизнеса. На мен ми отне много време, но това е нещото, което трябва да се постави. Там вече разликата между блог и сайт е това, че в сайта трябва да се съобразявате, когато вземам някаква чужда информация, трябва да кажа откъде съм я взела. И трябва да напиша. Кой е първоизточника? Задължително. Това е разликата между блог и сайт. Блог може всичко. Така. Ами това са двете важни неща и аз искам да ви кажа, че най-напред може, аз започнах с Фейсбук, я да видя кой използва Фейсбук за студени контакти и за бизнеса. А кой използва още много социални мрежи? Всички социални мрежи водят до студени контакти. Но има такива, които са по-специализирани. Ако там
прекрачиш прага, почват да те блокират и не те приемат така радушно. Така, например, за познанствата, там където търсят любов, търсят среща, съпрузи, съпруги и така нататък. Там не приемат, макар че там има много стойностни хора, аз съм била в тези сайтове. Фейсбук, аз използвам Фейсбук. Но искам да ви кажа какво наблюдавам там. Значи в дневника, който е официалната страница във Фейсбук, там поставям снимки. Много от колегите казаха, че поставям снимки. Да, аз ги поставям умишлено. Хората обичат да виждат нещо интересно, да виждат нещо хубаво, да виждат нещо, което радва окото. И когато сложа една снимка, тя само на секундата започва да се харесва и то се харесва от 70-80 човека. Но, когато сложа една информация за Vision, 2, 3, 5 вижданци. Ке харесва. Стигам до извода, че съзнанието на човек е затворено. Не вижда, не чува. Не вижда, не чува. И затова аз препоръчвам да си направите една бизнес страница във Фейсбук. Всичко това, за което говоря, става за отрицателно време. Бизнес страница във Фейсбук. Аз имам 3. Може да влезнете, да ги разгледате, да копирате, да вземате. Една е достатъчно. Една е достатъчно. В тази бизнес страница може да слагате всякаква информация относно бизнеса. Лесно е да се споделя там, с приятелите, с тези, които са в кръга. Лесно е човек, който се интересува, да влезне и да ви види. Всъщност интернет е много важно да направите тези инструменти, защото най-напред хората трябва да ви познават. Трябва да ви опознаят. Трябва да ви харесат, за да почнат да влизат, да четат това, което слагате. Това е много важно. И по отношение на студените контакти и поканите, трябва да ви кажа, че съм изпитала хиляди начини, които не върват и не стават. Хиляди. Започнала съм с това, което много от нас, сигурно и тук в залата правят. Здравей, как си, честит рожден ден, къде беше, честит празник. Нали, създаваме отношения. Но в създаването на тези отношения се губи много време в интернет. И пак ще повторя. Хората са затворено съзнание. До там стигам. Този извод съм направила. Те не виждат и не чуват това, което им предлагате. И сега ще попитам. Кажете ми тук, кой беше в Хасково и кой използва препоръката на Сафронов, който даде за студените контакти? Може би ще споделите вашите резултати. Опитай първо кой беше в Хасково. Те дигнаха тук 3. Вие бяхте в Хасково. Я да видя кои бяхте в Хасково. Кои бяхме в Хасково? Виж колко много. Да. Кой чу Сафронов какво каза за студените контакти, което върви, което върши работа и което той препоръча да го направим? Айде сега да видя кой. 3 дигнаха ръце. Върви. Разбирате ли? Това върви. Аз още като се върнах в Карлово, си приведах неговия тренинг и го слушах 2-3 пъти и на секундата го приложих в интернет. И върви. Върви. Я не го повтори, че Така ще си разровите записките и ще си ги видите. Искам да попитам от групата на Исак, кой от последния тренинг, който Исак изнесе, много подробно за студените контакти го приложи. В неделя. Тренинга в неделя.
Една неделя, преди 2-3 недели. Изпитвам, аз казах, че ще си помагаме. Искам да си отворим съзнанието, искам да слушаме. Кой? Никой. Тренинга на Исак от неделя перфектно върви. Това е начина. И трябва да ви кажа, че аз използвам всичко това, което чуя тук. Присъствам на тези срещи и всяко едно изречение, което на мен ми трябва, аз си го записвам и го прилагам. Което много чуя. Или което съм го слушала, но не е останало в съзнанието ми. Вижте как ви говоря. Говоря ви така, защото аз съм убедена, че интернет е бъдещето. И за това искам да заостря вашето внимание. Но тук се говореше за Цвети ли беше момичето, което иска да бъде перфектна. Искам само да кажа, каква е разликата между новия човек... Свършвам 5 минути, само ми дайте. Новия човек и професионализма. Професионалиста. Новият човек иска да бъде всичко както трябва. Перфектно на 100%. Но говоря за блог, говоря за сайт, говоря за професионалното, което трябва да дойде във вас. Не, това е началото. Започнете да правите стъпка по стъпка. Създайте го този блог, създайте този сайт и почнете постепенно да правите стъпка по стъпка. То не става изведнъж. Но това е началото. Сега искам само, ако ми позволите, да кажа. Блог, аз използвам блогер. Искате ли да ви напиша? Става за минути. За минути се създава. Сайт използвам сайта на Сафронов, който е Искате ли да преместим ли? Виждате ли? Не, искам да запишеш моята епоха. Добре. HTTP. И почвам по-едро. Ще ви напиша където може да влезете и веднага да направите сайта. Продължавам. Бустер хит. Инвите. После можете да дойдете през почивката и да се ги припишете. Но тогава няма да се пише на дъската, че Ако искате, ще ви напиша и там, където може да влезнете да се обучавате. Искате ли? Да. Това е същото горното. Е, това го припишете. Това го припишете. Само погледна да видя. Education не е ли с U? Да, и с education. Не, education е... Да. Точка ли накрая след така ще е? Не. Няма. Не. И накрая, за да завърша, ще ви кажа.
Нужно е да се създаде, всеки един от нас да създаде своята система за работа. И ще ви кажа какво имам в предвид. Още в началото, тогава, когато исках да привлеча хора и да им разкажа, знаете ли, аз обичах да кажа и това. Vision създава възможност да правите бизнеса от дома, по интернет, без да излизате от къщи. Но аз за себе си се задавах въпроса, ако срещна един млад човек и той каже, аз искам да го правя този бизнес, кажете ми откъде да започна и какво да направя. Аз не знаех. Затова казвам, в този смисъл, създайте своята система за работа, така че тя да бъде лесна, хората след вас да ви последват и да я приложат. Благодаря ви за вниманието.